Това да се правят копродукции не значи само да участват две страни в създаването. Самото създаване е свързано с някакъв тип финансиране. А това с погодбата, споразумението между две страни, това е узаконяване и даване на възможност на финансиране от двете страни. Както могат съвместни продукции с Израел да кандидатстват за средства в България, така могат вече и да кандидатстват в Израел. Така че това е онова, което е много важно и голямо. А второто, което отваря все повече възможности и по-гъвкави да стават начините на комуникация. Какво значи това? Ами това значи, че да могат да има по-голям достъп до кинофилмовите центрове. Знаете добре, че в Израел има две големи киностудия. Да. В България също има едно голямо киностудио в момента, Дейвид Барот е собственик на това. Това са все условия, където могат да се изграждат създаването на филми. Имам още един допълнителен въпрос. Как ще става конкретно избора на кои продукции да бъдат като копродукции и кои не? Възоснова на темите, възоснова на финансовите изисквания. Кое ще има ли предпочитания? Предпочитаните се определят от определени проекти, които се представят за паково финансиране. Така че съвместните екипи ще се събират, ще правят общи проекти. Тези проекти ще трябва да бъдат одобрени и от комисии, които са създадени от двете страни, българска и израелска. Така че то си има начин и регламент. Трябва основно проекти. Именно, проектите ще бъдат одобрявани, всеки проект ще бъде одобряван в съответната страна и съответно ще бъде зависи предлаган. Зависи в коя страна се кандидатства за средства. Могат да бъдат одобрявани и от двете страни. Разбирам. Могат да се правят съвместни екипи, комисии. Това споразумение разтваря вратите много широко. Да могат да комуникацията да бъде много по-гъвкава и широка. Какво бихте казали на хора от тук, които режисьори, оператори или продуценти, които биха се заинтересовали от такава взаимна работа? Към кого да се обърнат? Ами те вече имаха продуцентите среща вчера. Не случайно в делегацията тук има 4-5 от млади и по-стари продуценти и режисьори. Хора, които направиха своята първа работна среща. Емоционална среща е било, много хубави договорки си направили. Все по-активни ще стават и хората от Израел да идват в България малко заедно да мислят върху общи проекти. Българските продуценти и режисьори могат вече да идват по-често в Израел, за да мислят. Така че път е отворен. От държавния път е отворен. Онова, което казахме, че две малки страни, като България и Израел е доста добре в киното и доста е активно в производството на кино, което прави само по себе си Израел значимо, защото знаете, че Израел вече 4 филма са номинирани и са стигали до номинации на Оскарите, но за щастие и младото българско кино доста се активира. Ние имаме също една номинация, която стигна до 9-то место в номинациите на това е ясно. Извинявайте, че ще ви прекъсвам. Минали ден с министърката, доста така приятно и приятелски. Дори шеговито поставихме едно условие. Да. Че две малки страни могат да направят един голям филм, достатъчно да бъдат по-сплотени и даже помолихме, че след като подпише този документ, вече е редно една българо-израелска копродукция да вземе да спечели най-накрая този Оскар и да се гордейме, нали? Пожелавам го от все сърце и на двете страни. Имам един въпрос. Освен за киното, вие с министъра на културата на Израел не се ли включаха и други въпроси в областта на културата? Включиха се много въпроси. По принцип в областта на културата, независимо, че то не е толкова активно, колкото ни се иска, но периодично има контакти между отделните гилдии, театралните, музикалните. Така че връзката не е прекъсната въобще с Израел, а напротив, тя живо съществува. Второ, да не говорим, че в Израел отношението на израелците към България е толкова добро, че няма никакви основания тези връзки да не се активират. Да, говорим за театър, обмен на театър, говорим за опера. Хрумнаха ни идеи. Има бъдеще. Да, има бъдеще в съвместната работа. Идеи, които да ги реализираме и те да бъдат осъществени. Интересуваме. Второ, в пластичните изкуства.
Да, това е вашата област. Прекрасни музея. Може да направи един прекрасен обмен между съвременните творци на България и съвременните творци на Израел. Така че има много неща, които сме си говорили и до месец и половина, 2 месеца се надявам да бъде готов следващия голям документ, който ще подпишеме за културно сътрудничество между България и Израел, което ние ще го направим с министърката в България. Аз ще я покана след месец някъде да ми гостува, за да може да подпишем по-глобалния проект, който имаме с нея, за това споразумение за културен обмен. Така че сега ни предстои много работа, а доколкото виждам, тя е един прекрасен, симпатичен човек, много е амбициозна. А само амбициозните хора могат да вършат така сериозни неща. Виждам, че е готова да работиме. И аз обичам този тип хора. Впечатленията са ми изключително добри. И ще поработиме с тая прекрасна. Господин министр, за пръв път ли сте в Израел? Аз съм за първи път. Да се надяваме, че пак бих дошъл. Кажете ми вашите впечатления от тази страна. Макар и за малко време бяхте тук. Аз тук ще бъда по-кратък. За божествена страна не бива да се говори толкова дълго. Израел си е Израел. Знаете добре, че от тук тръгва най-висшата идеология на света, учението на Христос. Аз ви питам за страната Израел. Ами прекрасна, много бързо се развиваща се страна, с много бърз подем. Всичко, което виждаме, е изключително добро и ми прави страхотно силно. Освен с официални лица, успяхте ли да се видите с хора не на нивото на министър само? Да имате впечатление? Да се срещам след министрите, така с най-обикновените хора, защото аз съм един от тях. Това е термометъра, който показва градностите реално. Какво впечатление ви направиха те? Абе, вижте, аз имам безкрайно много приятели евреи. Аз винаги се шегувам, имам една хубава приказка, че те не са хора, а са полубогове. Това, разбира се, в рамките на шегата имам най-топлото чувство за хора, които са дали страхотно много на световната наука, световната култура. Един народ, който страшно е изстрадал. И пак ви питам за съвременната страна. Какво впечатление съвременен Израел ви направи? Прекрасно впечатление. Аз нямам думи. Днес сега идваме от Бърто море. Малко така очаровани бяхме, спряхме да видим манастира Свети Георги. За първи път го виждам, още не мога да изчиста всичко това, но изключително е усещането в Йерусалим. На Божия гроб. Ами това са страшни усещания, страхотни вълнения. Не знам дали един нормален човек с думи може да го каже, защото това е усещане, а не е нещо, което възприема, за да може да го разказва само. Или пък за да го разкажеш, ми трябва още малко време. С какво чувство си заминавате днес, утре сутринта? Ами с едно странно чувство, че може би много скоро пак ще дойда. Много ви благодаря, желая ви успех.